Значи аз как гледаш тъчовете, не пречи на футболистите. За първи път, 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 за първи път. Поле го с ракия, бе. Черен ще е, бе. Черен няма да ви преча. Бъркаме се случва, да си взема черен. Няма някакъв да сте червен пот. Мишкирата цял ден му мишкирата тази тениска. Фикса имаш, фикса му дай. Иди към него! Горо, той знае. Още един, още един. Пика, ще лъжи, пика. Втора руска. Ашка, като си видял, дигай ръка на коя посока, да може да и той да се ориентира, защото така, нали? Аз просто мога да кажа и на по-отгоре, те да се изпълняват. Боже! Боже! Браво, браво! Не, аз правя.
Той ще нареди тама. Ай, ай, да, слеш. Петя, от ясно ще се открадат. Аре, здрасти, че е ти топка, бе. Гол! Аре, вратар, следа, бе! Отгоре, ама... Дай навътре, кара. Браво, браво. Чакай! Рост, слез навътре. Чакай, караш, чакай да се мръдне назад. Караш, чакай. Тоше говори, викай, викай хора. Дата, фика, фика средата. Не диги, бе. Влизай, влизай, влизай. Тоше на дясно. Ей, прави го роста. Добре.
Бучо! Ти не, не, Ачка, ти сам затъчва. Чули? Видял ли, видял? То бе, аз няма трябва да се вика на него. Още един! Още един! Сам ти кажа, сам! Сам! Трима, трима, четирима! Сега маркира ли картона? Маркира го, да. Сега трябва да, да ми кажеш. Маркирам на същото, кой на лайк беше 0. Тръгна! Дай на Петю! Петю! Тръгче! Е тук на сигурно, не бързаме! Вече не бързаме! Браво! Браво, нищо! Отзад! Браво, Цена! Връщай! Кара, прибирай, помагай! Не е там! Не е вратаря! Коце, лашка, ако трябва. Браво! Добре, вратаря! Можете, пазените. Не, 2 минути. Браво!
5 минути? Да. Картон, жълт картон. Човека му влезе после, като се бъде. Мамо... Да влиза да играе, мане ги тези 2-3 минути. Господин Савия, стечва наказанието. Айде, Ники. Гърмя, гърмя. Ачка, ачка, това ти трябва да кажеш. Дай, здравко, дай! Това не трябва ли влиза, учо? Не трябва ли влиза през права игра, бе? Не, мон се. Дале? Ми нещо от това не... Мина, мина! Кара, помагай малко, пребери, остави го оне там. Там, кой се сам има? Сам! Охо, охо! Нищо, нищо, момчета. Браво, кой се? Кой се, добре, чакай, цена. Чакай, чакай, бе, кой играе, виж го. Кара, дай назад. Браво. Кара! Браво, цена. Кой? Кой е намер? Нула. Дай чисто, пас пусния. Браво, здравче. Здравче, изпълнявай ти. 10. Днес кара, бе и празното. Празното. Гардираш. Праш го, праш го, не бързай. Браво, кара. Браво. Чисто, чисто. Браво, каричка. Отстъпане, Печо, отстъпане! Печо, Печо, дай, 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 дай! Браво, Петца! Браво, Петца! Средата 11, тика, тика! Петца, дай с него до края! Цена, приви! Браво, кара, дай! Тика, тика, близо до него! Нека сега кара! Печо, събери центъра! Събери центъра! Стой, бе, стой, той ще дава, бе! Стой, бе, стой, чека, бе! Нека се дават отзад, бе! Браво, кара центъра! Бе, кара към центъра! Кара към центъра! Браво, бе, кара! Подсигури, отличен си! Сам! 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 Да, да, кара, кара ни, гледай! Чисто, отзадна! Коце, гледай задна! Печо, отвори! Печо, дай, печо, дай! Печо, дай до края, дай до края! Идва, идва! Идва! Сам! Аляри, двамата, двамата ни спираме! Отлични, отлични двамата! Кара, стой! Фик, кара, излез лек! Кара, послеще! Къща! Сам, сам! Събирай, бе! Опа, събирай, събирай, събирай! Кот сто първи! Бела пеца, бела пеца! Браво, коке! Кара, събирай! Браво, сега! Добре, добре! Чакай, чакай да излезе! Ама не! Ама центъра, бе, Маричо, не отпреде! Тя се вину се скърне! Браво, Петьо! Браво, цена, цена! Пеца, остани ти, остани! Остани ти цена търна! Цена! Цена! Ето! Добре, добре. Супер е, супер е, той закъсня. Там, там. И бах, че комари ти го снимае. Тоше е в дясно. Качай! Працина. Втора, втора! Не, дай. Идва, идва, идва. Пусти я. Напред, напред. Айде, завършва. Друга. Айде, бе, пътта, влизай! Браво, Юри! Я, чакай, чакай! Чакай, чакай, главата, главата! Боска, бе сме? Дай ма тук, искате ли? Дай тук ме вода, бе! Дай водата, дай ти водата! Дай вода, дай, дай на тише! А, доктор, идва! Доктор, водата, тепля или е та? А, е тая, банк! Браво, бе! Браво, бе!
път виждам някъде да се казва врата. Баба не има, брат, не има. И то не е ни от най-любите врата. Тук тръгна тясно! Той! Там, там! Но се нагърба е! Той ще идва! Се нагърба е! Сам! Цена! Браво, нямаш го! Айде имаш тяло човек! Оскар дясно! Тоше, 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 право! Там, там! Идва вече! Да няма! Сам, пъти си тя! Няма нищо! Айде всеки има човек, излезе, излезе Тоше! Излезе! Чакай! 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 Чакай!
контратака правим, бе, утре. Добре, айде. Ма контратака правим. Вот е там остави. Оле! Добре, идеално. Аз затворя това. Всеки път, като се върви от Шотландия, ми носи колес. Предния път бяха кубинки, сега ми дори са. Аз кубинки не искам да го кажа, Викове. Ако държиш, аз имам, ще подъра поне 3 чифта. Не, сигурно няма, но ти казвам, че имам 3 държавни. Още, знаеш кое е? Че като ги дам, си помисли, че не си ми приятел, знаеш? Ето, ай, остро. Се напусни, средата е единия. Идва! Я губи! Кара, отивай! Юри! Близо, близо, близо! На другата. Да. Ай, излез към човека, бе. Говорете си хит, виж той, че не ще супер. Пика, сабери центъра, пика, сабери центъра. Взимай тази, взимай тази. Дай два, Тиви. Мина! Виж, като паса го виждаш или бягам сам или без нас. Хора, цена, чо те пускай. Слушайте го, дай! Кара, кара, събери на вътре, остро стоп! Събери помали, събери помали! Остая! Кара втора! Сега вътре пак, събирай помагай на точка! Хайде!
Бързай, не бързай! Не, си гледай, си гледай! Един по круга. Един че здрав, че му да видите. Един от цара иска! Цена между вас паса! Цена! А така, сега цената е за сабри вътре. Пастай вътре. Да се изхвърли. Сабри вътре, сабри вътре. Аз така. Оставаме го, оставаме го. Помагаш. Гледай тялото, гледай тялото, паса! Не, не, тия с патички. Стига, Любо! Любо, кой си тук получил? Това съм показал. Ай, държи, ти много не ще стана, бе. Любо! Може, мин. Назад! Сам! Кара, продължи, браво, кара. Ай, не, тук плата. Ще продължи, но ще ги отвори широко. Росен, Росен, идва, здрав колко трябва. Търпеливо. Роска, продължи сега, който си слезе. Ама не, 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 Коце, коце, не хвилам за дълго. Сам, сам. Тяло, чисто, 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 сгърпе. Дай, дай! Сам. Ето, браво, браво, коке! Ей, бе, коце, ти влиза тук зоната. Еми, няма нищо. Никла! Никла, да остава. Сам, идва. Пази я. Пас. Браво, е. Бурите се. Не, ти, ти, стоп. Коце, гърдата. Събираме и отстъпваме! Нищо покрий! Само го задръж! Да не минава! При малкото ме бари лакта, нищо не сири. Кой е асистент? А, то се трябваше да. Да, да. Той сам си асистент. След като вземат топката. Да, да не можете да не може. Да, да ти я даде. Лянски, вземе, бе. Вземе. Това ето другата. Ай, Любова! Ай, Любова!
Почва вече сме равни. Как мериш на скара обаче? Да кажеш, ще кажеш на камерата, че ти мериш на банкет. Да, нали, това е широко понятие, но ще имаме. Да, в неопределен период от време. Мари, лепи, бери, бе! Вътре, бе, как ще е в задното желязо се удари, бе? Да, да, да. В задното желязо се... В задното напречно желязо. Там. Да. Ти им че толкова няма фъкни така. Що, бе, ако удари отгоре, ще стане като или бразилей, или ще влезне, или няма да влезе. Мина! А някой да включва де? Там мина не. Подай направи чето. Би, би! Кой не? Дай! Би! Браво! Спокойно! Спокойно! Браво, бе! Пак, пак! Браво! Браво! Амчето на центъра, браво! Браво! На центъра! Любо! Добрем сте. 12 минути. Играй! Играй, бе! Играй, бе! Зареждай, зареждай! Тръгна! Срещай, срещай! Ляв петя, ляв петя, само ляв!
Чета! Уйди на среща! Кара, дай! Някой да вземи на крак! Някой да вземи! Мане там бе, дай! Чакай! Пази я! Карама, сега прибирай! Иди остава отпред! Оп, Лукчо! Браво! Играй! Браво! Играй! Кара, гърба ме! О, капец, Пеца, Пеца, провери, Пеца! Пеца, провери, помагай!
Сам. Луче, луче. Не, не видя, не видя, давай, давай. Директор!
Рамчета, ранш. Наркет сто. Ако има както иска тайна. Очите са, да. Продължи. Пункта на Макс. Продължи с гърба му. Браво. Дай, дай, чисто без. Ай, нашето къде е? Добре, че не е вкара вътре, че. Къде е нашето? Тъч. Пика. Вънк по нама е добре. Тъч ми, нежаме. Петя, напри едно фалшиво навътре и се върни. Браво, цена. Петя, Петя. Продави се. Петя, на празното. Петя, отступа, леп. Е, така стоим. Извини му се. Цена, земя. Събирай, пика вътре, съберете паса между вас да няма. Нека да отида на тъча. Тоце, паса между теб. Ляв крак, само ляв бе. Чето, той се гъзи, стига бе. Роска, Роска надясно. Стената. Вътре, Маринка. Роска, Роска. Браво. Откой го! Тъпваме! Чисто, чисто, чисто! Дигни ръката, дигни ръката! Браво, Фика! Браво, Фика! Гоше, ли сте ви, Гоше? Гоше, колко време му каза една минута, бе? А, добре!